Нашата събота стартира с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е жената усмивка. Тя не е сама, Йоко Василева, позната като мама Йоко. Здрасти, Инес. Много Здрасти. Ми е приятно. На мен ми е още по-приятно. Изглеждаш прекрасно. Благодаря ти, ти също. Благодаря. Как се чувстваш в кухнята? Като дома си. Значи нямам търпение да започваме приготвянето. Да. Аз всичко съм подготвила. Виждам, прекрасно е. Нищо няма да правя. Хората знаят как се режат ягоди, предполагам. Ти ще смесиш всичко. Аз няма да пипам абсолютно нищо. Предизвикателство, което приемам. Абсолютно, да. Ами, сложени са ти поред на номерата. Едно, тоест започвам с кисело мляко. Да, започвам с кисело мляко. Аз през това време ще разказвам защо ще ядем тези неща, а не какво. Защото... Важното е наистина това. Да. Защо, а не просто да задоволим вкуса? Ами повечето хора се хранят колкото да се хранят. Аз се храня с причина. Всичко тук има своята причина да е тук. Ние хората, погледната от научна гледна точка, сме повече микроорганизми, отколкото хора. Защото имаме повече микроорганизми и техните гени в телата си, отколкото човешки клетки. И погледнато от една друга перспектива, няма нужда така, защото ще го разбъркаме всичкото цялото мляко ли да слагам? Добре. Цялото мляко слагаш. Погледнато от една друга гледна точка, в нашата слънчева галактика има около 100 000 звезди. Не знам как са ги преброили, но така казват. А пък в нашите черва и общо микробиомани са милиарди, милиарди. Ние сме като едни малки вселени. Вселени, точно така. Така че ние трябва да се храним не само за нас, а и за нашите микроорганизми, които от своя страна се грижат за нашето тяло. А защо според теб хора, които смятат, че се хранят здравословно, реално изключват много важни съставки, които трябва да набавят на своята вселена? Може би защото не са запознати с функцията на тялото, какво обичат нашите микроорганизми и така. А ти как тръгна по този път? Ами, дълга история е това, но предпочитам да си говорим за храната. Добре, за храната. Да, така че извинявай, че няма да ти отговоря на въпроса, но предпочитам да бъдем наистина полезни на хората, отколкото да говоря аз за себе си. Да. Слагаме и чията. Слагаме и чията. Колко грама? Това е 30 грама чия, която вече е разтворена в 200 грама вода. Тоест трябва така, да... Така че тя вече е набъбнала. А колко време трябва да престои? Ами аз лично и 15 минути, 20 да престои не е проблем. Може и цяла нощ да престои. Зависи няма да как решават хората. Да. Та, от какво се нуждае нашето тяло? Няколко са нещата. Първото е протеините. Това са градивните частици на нашите тъкани. Това са тухлите, от които ние сме изградени. Не искаме да градим тялото си с кашон, нали така? Точно така. Искаме добри, хубави, качествени протеини, така наречени аминокиселини. Също така искаме да имаме полезни мазнини в телата си, защото мазнините са отговорни за хормоните в тялото ни, както и мозъка ни, по-голямата част от него е мазнина. Така че без мазнини няма как дори да мислим както трябва. И третия елемент са въглехидратите, които в тях няма нищо незаменимо. А повечето хора ги избягват, да. Особено трениращи, които не са достатъчно компетентни. Да. За разлика от протеините и мазнините, където има незаменими аминокиселини и мазнини, в въглехидратите няма нищо незаменимо. Обаче въглехидратите имат фибри и полифеноли и така наречените, как се наричаха, starches. Айде кажи. Толкова се средоточих да слушам и да прави едновременно, да. Че... Нищо, давай. В тази храна има храната за нашите микроорганизми. Както ние трябва да се храним качествено, така трябва да храним и нашите микроорганизми с качествена храна. Те искат да се хранят с фибри.
Чията, защо я слагаме тук? В нея има 25 грама въглехидрати, от които обаче 23 ние няма да усвоим. Те са фибри. Те ще бъдат храната на нашите микроорганизми. Защо сложихме това мляко? Защото в него, за разлика от другите млека на пазара, в които има 2 щама пробиотици, в това мляко има 8 щама пробиотици. Прекрасното мляко на доктор Мермерски. Точно така. Което представихме, наистина и на вкус, и като свойства си заслужава. Аз, ако трябва да бъда честна, преди си купувах отделно кефир, в който има 6 щама микроорганизми, пробиотици така наречени, и кисело мляко, в което има 2. А в на Мермерски млякото, то направо това е лъжица здраве. Защото има вътре, просто не мога да ти опиша колко полезни микроорганизми. За нас бременните, да кажа нещо, че... Да, исках да поговорим и за това. Радвам се, че тръгна в тази посока. За нас бременните е много важно да ядем бифидобактерии и лактобацили, защото ние, хранейки се с тях, предаваме ги на бебчето и то няма да има колики. Защо? Защото тези два щама микроорганизми помагат на усвояването на лактозата, от която всъщност повечето бебенца получават колики. Толкова си компетентна и всичко е така добре поднесено. Сякаш до мен е един истински лекар и ти отива. И силно се надявам повечето хора да обърнат внимание на това, което казваш, защото е важно да се грижим за себе си. А ти вече се грижиш и за някой друг за втори път. А, да, това ми е второто бебенце в корема. Гледам да го храня по възможно най-добрия начин, защото 9 месеца грижа означава един цял здравословен живот. Ти и по-малко безсънни нощи, защото точно ще бъде здраво бебенце, а не такова, което боледува много. А ти, тръгвайки по пътя на здравословното хранене, с първата си бременност ли осъзна, че трябва да... Преди това. Преди първата си бременност, когато се опитвахме да... Ето тези можеш да ги сложиш вътре. Ванилийки. Когато се опитвахме да си имаме бебенце, аз осъзнах, че трябва да променя начина си на живот. Не може просто да продължавам да си правя нещата, които правих преди това. Затова значително така голямо време преди това... Информира се. Да, спрях да пуша, спрях да пия, започнах да тренирам. И сега аз съм на 38 години. Втора бременност... доста по-лека от първата. Защо? Защото аз вече 5 години не пуша, 5 години не пия, 5 години тренирам и това се отразява на тялото ми. И се храня с хубава храна. Това ли е обичайната закуска? Това в този му вид е моята обичайна закуска. Е така като каша. Обаче, но много апетитна. Обаче моя мъж и моето дете не обичат такива бълбочи и затова аз измислих една магия. Просто слагаме вътре желатин. И тук става истинско лакомство. Тук сме си скрили една микровълнова. И ще се възползваме. Толкова бързо, толкова голямо количество, може да хапне цялото семейство. О, да, това е закуска за всички ни. Нискокалорично, пълно с полезни неща. Но има омега-3 вътре, има много хубави протеини, има много хубави мазнини, има пробиотици, фибри, които са храната на нашите микроорганизми, има антиоксиданти, които са изключително важни, защото в телата ни от всички тези вредни навици, които имаме, се образуват така наречените свободни радикали. Които? Те какво правят? Те ходят из цялото ни тяло и си представи като ни топчета, които се удрят в каквото им попадне по пътя. Могат да се ударят в ДНК клетки и да ни увредят ДНК-то. Могат да се ударят в стволови клетки и да увредят стволовите ни клетки. Могат да се ударят в колагеновите ни клетки. Готови съответно сме. Да ни направят бръчки. Я да видим. Перфектно. Прекрасно. Разбъркай го мъничко. Благодаря за съдействието. А, така. И сега, изсипвайки го, разбъркваме. Точно така.
Справяш се чудесно. Благодаря ти, радвам се. Та, тези свободни радикали, те могат да направят много-много щети в нашите тела. Затова ние не ги искаме. И затова трябва да се храним всеки ден с антиоксиданти. Разнообразно. Боровинки, ягоди. А тук може да добавим и други плодове. Абсолютно. Можем да сложим абсолютно каквото ни е кеф. Ако искаме да сложим повече протеин, можем да сложим доза протеин. Можем да сложим ябълки, примерно, и канела. Можем да си го направим както си искаме. Свобода. Абсолютно. Който както си го харесва. След това поставяме в хладилника за колко време? Аз лично това го правя вечер и сутринта имам една прекрасна закуска. И децата се възползват. Ами да. Ако искаш да... Да го сложим, да добие вид. Да, кажем на зрителите да чуят необходимите продукти за рецептата, а ние се връщаме след малко. Необходимите продукти са 1 кг кисело мляко, 100 грама боровинки, 100 грама ягоди, 100 грама мед, 30 грама чия, 200 грама вода, 40 грама желатин и 2 ванилии.